Песен с сьор, изкачване на стъпала. Не знам какво е това 24, може би 24 часа, но аз не ползвам асансьори. Така че, не че имам някаква клаустрофобия или нещо такова, просто аз съм си спортист и дори да има за изкачване много стъпала, аз пак си изкачвам това си. Трябва движение в вашето тяло, така че гледайте да се движите възможно най-много. Аз последвам те 2 години. Добре. Май всички сме в мрежата. Здравейте, здравейте! Аз отивам да пия кафе, окей. Мъчи си хубаво, благодаря. Асенова, благодаря, че му последва. Здравейте, здравейте, как сте? Много си хубаво, благодаря много си мили, много сте готини всичките. Как сте? Какво ще правите днес? Имате ли някакви планове? Как се казва? Здравейте на всички, казвам се Наталия, горе ми пише името. Супер странно е, когато някой ме пише за името ми, защото то си го пише горе. Но така се казвам. Красива си, благодаря. Какво си наникаш? Аз постоянно си наникам някакви мелодии, защото аз си свиря на музикален инструмент и постоянно някакви мелодии се ми въртят в главата. Да ходя на работа след малко, леле, това да си неделя на работа просто не е работа. Защото аз събота си работя и е доста тегаво. Пък представям си хората, които работят неделя. Право не знам. Така не е работа, а мъка. Здравейте, здравейте! Радева. Окей. Значи ти почиваш само един ден? Да, само един ден почивам. Но пък имайте предвид, че аз си работя на 2 работи, които е... Да. Когато почивам от едната работа, съм на другата и само единствено неделя почивам и от 2 работи. И затова напоследък нямам възможност. Буквално тази година съм правила само 2 или 3 лайфа. Аз много обичам да правя лайфа и да си говорим просто е така, да си взема чаша кафе и да си говорим с вас, така както излизам с приятелки и си говоря. Не правя битки и такива неща, не го правя за пари. Просто обичам да си говоря с моите последователи на различни теми, дали за кули, състезания или пътувания. Защото ако влезете в моя инстаграм профил, ще видите, че всяка снимка от различна дестинация, това е една от моите страсти да пътувам, особено по планините.
миналата година изкачих един от най-популярните и високи върхове в България. Така че, да, просто планината си е топ за мен. Въпреки, че съм си морско чадо, както се казва. Снимаш ли се във филми? Снимала съм се в няколко филма, сериали по-скоро, но в последните години просто не се занимавам с това, защото в България е много трудно да пробиете, особено ако нямате такова висше образование, като например да завършите надфис. Аз не съм завършила надфис и да, трудно е. Защото нашата страна е малка и има супер малко продукции, а има изключително много кандидата, актьори, професионални и непрофесионални. Така че добър ден на всички! Как си? Здравей, София. Много готино име. Добре съм, вие как сте? В България всички са актьори, ще се окаже. Аз ви говоря наистина за актьори, които обичат и искат да се занимават с филми, с снимане и така нататък. И така. Инстаграм имам, пише се Наталия, долна черта, Маринова, на латиница. Ето тук отдолу ми е написан Инстаграм за тези, които се интересуват. Благодаря, няма защо. Хай! Хай. Имаш публика на живо? Публика? И? Къде? Звъннаха ни видео. А те слязоха от един автобус и тръгнаха нагоре. Туристи. И ние бяхме така. И ние сме така, когато ходим в друг град. Да. Ние сме само няколко. А пък хората тук сядаха от автобуса и... Така. Открихте ли сезона във Варна? Има хора, които влизат